Детски комплект в две части. Блуза от тънко памучно трико с апликация на динозавър и къси панталонки с надпис, странични джобчета, ластик в кръста и връзки за обиране ширината в талията. Панталонките са от по-плътно памучно трико. Комплекта се предлага в размери от 104 до 140 см в цвят бежево с кафяво и цвят графит и бежево.